Здравейте, аз съм Мони и кучето ми се подаде от сумата. Явно иска да го видите. Чакай, има си нещо черно. Какво е това? Конец. Надявам се, че я видяхте, защото аз я видях. Добре, както си видяли, това са моите любими български влогъри. Добре, да, нека да започваме. Първият ми любим влогър е Флапа Бум. Вторият ми любим влогър е Йоана Опинова. Третият ми е Димик Аск. Четвъртият Беби Мирилка. Петият Деница Христова. Шестият Кейчанови. Седмият Хикинщикен, осмият Дафинка Георгиева. Дафи, ако гледаш това видео. Деветият ми любим абонат. Деветият ми любим абонат. Не мога да се сетя. Ще ми дадете ли време да помисля? Благодаря! Така, деветият ми любим абонат е Instant. Деветият ми любим абонат е Instant и десетият любим абонат ми е Стефи. Стефи, ако гледаш това, не се обиждай. Не те харесвам по-малко от другите. Просто давах поред, който се сетя. Надявам се никой да не се е обидил заради реда си. Просто така ви казах. Това, че първо казах Флапа Бум, не означава, че най-много обичам да гледам Флапа Бум. Обичам да гледам всички, които изброих. Сега ще видите едно клипче топ 10 любими филми. Те ще са от Disney Channel, но надявам се да ви е интересно. Чао!